Организационният комитет иска да раздаде, тук няма да ги продаваме, отделните награди. Комитета дава балката на Боян Иванов Стоянов от Бургас. Тя е лека, над 30 кила. Ето е. Пеша до Бургас. Пеша до Бургас да е търкане по асфалт. Боян Тиханов получава еликсир. Кабърне и Мерло. А на тебе няма. На Валю Стоичков домат от братовчетка му Венка. Тиханова. И една чушка, дълга. За Български пенсионерски съюз да дойде секретара Митко Гатев, получават награда от Сенокос да възродим с всички кметства и общини една бутилка Фанта. По-бързо. Фанта 55 градуса. Върния. Така, след това за новоселяне да дойде представителът, получава една тиквичка. И един компир, картоф. Участва си в конкурса. Ето и домат, и чушка. На сестри какво даваш? На сестри Атанасови от Везенковци. Дай ги на братовчетките бързо. Така, следващия за кого е? Е, това може да бъде за организационния комитет. Една бутилка лимонада за вино. На новоселене и малко вода. Да имат светена. Не, защото хората са се отчели тук и ние трябва да се отчетеме също. За Димитър Стоянов ето една бутилка. Къде е да дойде? Кой е? Ръководител Милко Златков да заповяда на сцената. Получавате една бутилка светена вода. За добре свършена работа. Тя чушки на кой какво? И един домат. И един домат и една чушка. И една чушка ето. Краставица. Краставиците ги обраха сутринта. Тъмно. Хайде! Така, и... Аквато, от новоселяне. Асеме! Ето и краставица от новоселяне. Обаче, вижте какво се получава. Това е една слива. За една слива започна някога Троянската война. Браво на новоселяне! Здравя всички присъстващи тук на тази среща и да не забравят, че са се родили от Сенокос, че са израснали в Сенокос, а пък където и да се намират, пак тук да идват на следващите срещи и все така да бъдат жизнени, радостни и приветливи.